Здравейте, скъпи сънародници! Така, днеска искам да повдигна темата, която се породи у мен вчера, а именно, занимават ли се съвременните родители със своите деца? Или по-точно казвам, не съвременните родители, като цяло Селян, Пламен Киров, Мереба, Гюнайден, Насълсън, Набер, Насъл Хаятки Чиор. Занимават ли се съвременните родители? Чакайте, че идва тук едно кученце, което го облайваме. Облайваме го постоянно. Поне и Сайчо само го душка, а шпионка го и плаши на целия зора. То кученцето е много сладко, между другото. И шпионка ревнува за това, че е толкова сладичко. Кученцето. Жаждате да ви покажа аз ревнивата. Лицето на ревността искам да видите. Образа на чистата ревност, неподправа. Ето я, образа на неподправената ревност. Моля, забележете. Така изглежда ревността. Друг път. Само и вижте очите при изпълнените с ревност. Кученцето е едно мини пекинешче, такова кремавко и е женско. И шпионка просто не може да преживее, че има такова красиво пекинешче тук. Просто газ пикае. Как да се каже. Въпросът ми е според вас, така според вашето наблюдение, занимава ли се българското народно население, което е успяло да се докопа до качеството родители със своята, така да се каже, никому не нужна челят. В смисъл, предполагам от тях, освен на тях самите. Но аз вече започвам да бъда изгризван от съмнение, че тази челят дори на тях самите не им е нужна. Защото никой не иска да си възпитава децата. Просто всеки си оставил децата да се саморазвиват. И те миличките изобщо не се саморазвиват. Занимават ли се хората с възпитанието на собствените си деца? Или тези деца са пуснати по белия свят да се държат така, както те доколкото могат? А в частност, тези деца, които аз ги виждам така по-отблизо, особено деца на по-възрастнички родители, някакси като че ли са оставени на собственото им развитие. А то, като знаеме какво представляват днешните детски градини и други такива разни места за обществено отглеждане, временно надзираване на деца, нали знаете, че качеството не е особено високо. В смисъл, длъжен ли е страничният човек да търпи невъзпитанието на чуждите деца? Това мене ме интересува вашето мнение. Например, като излезете някъде навън, на заведение или където ще е, ако щете в парк, в градски транспорт, в не знам къде там още може да се сблъскате с чужди деца, трябва ли вие да търпите чуждото отроче, което очевидно е невъзпитано и не си знае мястото, а мястото му не е върху вашата глава, и как трябва да реагирате в такава ситуация? Значи аз вчера бях поставена в ситуация много така да се двумя, дали да си разваля отношенията с една моя позната вовек и веков, като и ушамаря лапето, така че да се научи до края на живота си кое е добре и кое е лошо, или все пак да се запази отношенията с нея и да я оставя тя да понесе тежките последствия от един нелек, така да се каже, товар майчински, който те първа ще става все по-тежък и по-тежък, защото, нали, не знам кой го беше казал, но, нали, малки деца малки проблеми, големи деца големи проблеми. И просто много бях пред една голяма дилема. Разбира се, аз можех, аз имах потенциала и възможността точно с един отмерен шамар това дете да го науча. Но на много неща. То щеше да възприеме един глобален урок. Кое е допустимо, кое не е. Но от друга страна пък прецених, че сигурно женицата ще ми се разсърди, ще си развалим отношенията. Но пък
И трета гледна точка има, че може би тези всъщност нейни отношения с мене не са за нея толкова ценни, колкото този подарък, който щях да й преподнеса, тя да има едно на 20% по-възпитано и по-оформено и подготвено за живота дете, от което и на нея на самата щеше да изтяне да живее много по-леко, много по-лесно, вместо тя истерично да се дърпа, така, да подскача, да е на ръба на нервна криза. Тя щеше с лекота да има едно дете, с което да може да ходи напред-назад, да има едно социално дете, което може да го произвежда сред хора. Всичко това щеше да се случи, но ей, аз така се поколебах и не мога сега да преценя. Пред мене стои въпрос от вчера нерешен. Правилно ли постъпих аз или неправилно, като оставих това плодът на чуждата любов, която все пак е член на нашето общество, го оставих на възпитанието на неговите родители, а не се изявих като буден съвестен гражданин, аз да покажа на заблудилото се яре къде е правия път към истината. И просто много ми е интересно вашето мнение. Какво е, как вие бихте постъпили в една такава ситуация? Бих искала някой да изрази мнение, било то човек с деца, било то човек без, нали? Няма значение, в крайна сметка всички, нали, ние сме общество и разликата между нашите собствени деца и чуждите си е доста голяма, нали? Едно е това, което ние ме, нали, отношения с нашите собствени деца и съвсем друго, като попаднем в ситуация с някакви чужди деца, за чието възпитание ние нито можем да гарантираме, нито сме отговорни. Та ми е интересно, вие какво мислите по този въпрос? Трябва ли в една така ситуация, когато видим едно крайно невъзпитано дете, което се държи безобразно на обществено място, да се намесим или трябва да си замълчим? Не знам. Много ми е. До ден днешен не мога да... До ден днешен, от вчера ме мъчи този въпрос. Но все още не мога да реша дали правилно постъпих, като така не взех необходимото педагогическо отношение. Хем знам, че моята педагогическа методика, знаете ли, работи безотказно. Аз даже с... Деца вика по-малко разумни същества, като кучетата. Знаете ли колко бързо успявам да внуша, колко бързо успявам да внуша на свои, на чужди кучета, къде може, докъде може и докъде, откъде натам не може. Та, повярвайте ми, безотказно работи възпитателната ми методика, но виждате как се поколебах и аз. А добро ли сторих? Добро ли сторих? По-ценно ли е на тази жена да се дружи с мен или щеше да е по-ценно да има едно дете, което също на 20% по-добре ориентирано в едни определени ситуации как да се държи. Така, рашат се деца с проблеми здравословни относно психика. Те смущават специализа да бъдат лекувани, тук не е до възпитание. Сега това е една много тежка тема и дълбока, защото аз не знам кой е този родител. В смисъл, това са малци на родители, на които ти можеш да отидеш и да им кажеш. Т.е. ти можеш да отидеш и да им кажеш, ако си специалист, примерно, по тези въпросни проблеми, да кажеш, вашето дете е проблемно, нали, тази линия. Но много добре знаете, че, нали, степените там, отрицание, гняв и така нататък, какво беше там, самозаблуда, тъга, нали, всичко това се преминава. Но, труден е етап един родител, да, който има проблемно дете, да му бъде така внушено, и то от пръв поглед, от първа среща, да повярва на специалиста, че този специалист му казва, нали, за специалиста, вероятно от километри е ясно, че става въпрос за проблем дете, което има нужда от специален подход, от специални образователни потребности, там тъна, ако щете, медикаменти или не знам сега, нали, не съм специалист по тези въпроси, но си има хора, които са учили, които са специалисти, на които това има професионална квалификация. Но
Знам, че много трудно. Вие много добре знаете, че има всякакви започват сега деца индиго, бели деца, кристални, прозрачни, задпрозрачни, знам какви ли не извинения намират за това, че само да не признаят, че има очевидно някакъв поведенчески проблем, който трябва да бъде борен по един или друг начин. И който може би наистина не винаги опира до възпитанието, макар че аз не изключвам и момента, че когато оставиш едно дете, защото това също важи абсолютно всяко едно живо същество, дори и зрял човек, ти ако го оставиш без възпитание, защото човек се нуждае от възпитание до сетния си дъх, дори възрастни хора ние трябва да ги възпитаваме. Трябва да ги възпитаваме, че не трябва да си хвърлят буклука, където им падне. Трябва да ги възпитаваме, че трябва да си паркират колите правилно. Трябва да ги възпитаваме, че трябва да си плащат данъците. Трябва да ги възпитаваме, че трябва да се държат културно по улиците. Да идват редовно и на време на работа. Всичко това, знаете, става с санкции, така нататък и така нататък. До стари години човек трябва да се възпитава. Какво да говорим за един неозрял, още млад, неоформен организъм? Аз смятам, че ако бъдат изоставени без възпитание прекалено малки деца, то естествено не е изобщо да говорим те да имат някакъв поведенчески проблем от типа на нали, някакви такива вече, как се казва тези... Как се казват тези поведенчески проблеми, типа на хиперактивността и там тия модерните вече изкривяваници. А понякога става въпрос просто наистина за лошо възпитание или за отсъстващо такова. Може да кажем, всички деца са хиперактивни и всички деца с диагнози. Има просто невъзпитани деца. Има деца, които са оставени, на които родителите има през оная работа да отделят 20 минути на ден да им обяснат. Вие знаете ли, че има родители, които не си виждат децата? Има родители, които от работа си завират децата по детски клубове, от детските клубове им бутат в ръцете компютрите, след това ги слагат да спа, след това сутринта ги дигат, завеждат ги на детски градини, това се повтаря. Има родители, които не комуникират с децата си, кога ще ги възпитат? Искам да попитам аз за какви хиперактивности, за какви говориме. Това Маугли. Само, че не в джунглата, а тук в градска обстановка. А какво ще хващи, ще попива това дете в детската градина от компютъра, от телевизора или от там, с което се забавлява, докато нито един родител не е седнал да разговаря с него с необходимия тон или да му дава личен пример. Значи ти ако не общуваш с своя родител, който да ти дава пример, нарочно дори, поставяйки детето в нужната ситуация, за да може то да види примера. Какво да очаквам? Откъде да ги научи тия неща? Откъде да ги научи? По принцип имам поговорка, че ако избягваш конфликта на общественото място, започва конфликт вътре в себе си. Да. Ето, аз съм това. Аз избегнах конфликта на публично място. И виждате сега, това ме води мене, честно да ви кажа, до отрицание. Аз не мога да реша, не мога да реша дали постъпих правилно, че спестих, така да се каже, някои горчиви истини на едно семейство. Не съм в мир със себе си, с тази своя постъпка. Не мога да приема категоричност. Затова ми е любопитно другите хора как реагират. Аз ли съм само такава твърде тактична или пък всички така постъпват. Аз не се притеснявам да правя забележка, казва Таня Бекташева. Билото на деца ли големи хора? Аз съм за. Не всеки дочи разбира, че детето ми е с проблеми, не може да бъде в рамки. Абсолютно съм съгласна, че не всеки родител разбира, че детето ми е с проблемно поведение, затова и аз съм на такова мнение. Има някои родители, които са склонни да сложат под знаменателя палавост или как да кажа, изнервеност или ама той е сърдит, ама не знам си какво. Някакви други такива извинения, които да изместят центъра на проблема всъщност и не могат да разберат че всъщност това, че поведението на детето не е в нужните рамки, го отдават или на някакво момент на негово състояние, или въобще не разбират, че по принцип децата не трябва да се държат така и че на другите хора децата не се държат така. Но за тази цел това трябва да е една общителна личност и най-малкото да има комуникация с други родители, да вижда други деца, за да може да се направи
да има някаква база за сравнение. Аз нямам деца и когато съм правила забележка на роднински деца, винаги са ме контрирали с фрази сорта «Ще видиш, ще те видим и тебе, като станеш родител, как ще се справиш или като имаш свои деца, си ги Ох, че е много малък. Или като имаш свои деца, си ги възпитавай». Не, тук не става въпрос... Исай! Тук не става въпрос да възпитаваме чуждите деца как да се държат. Става въпрос да възпитаваме чуждите деца как да се държат спрямо обществото и нас. Значи, ако някакво чуждо дете навлиза в твоето лично пространство с неговото невъзпитание, това ми е въпрос. А не сега то, ако иска на майка си да й плюе в сурата, дреме на мене, на оная работа. Ако иска си изсипе врялата каша в скута и в смисъл, нали, през оная работа ми е тя. Но ако това въпросното същото направи същото спрямо мене, нали, какво да го правя, мамо, стара, да я пощадя ли? Или да си взема салатата и да му изсипа в гащите. Това е въпроса. Не знам кое е правилното в случая. Нали, разбира се, бихме могли да бъдем така културни да поговорим с майката, но аз не съм като че ли почитател на такива меки мерки за въздействие. Смисъл, аз смятам, че човек разбира от нещата, когато те са достатъчно шокиращи за него. Смисъл, ако не хванеш някой да го разтресеш с врата, било то майката или детето, в ситуацията, нали, тази, която коментираме, не мисля, че с добронамерен разговор някой ще вдене нещо. И плюс това, имаме ли ние време в този кратък живот да чакаме някаква си там Марусия да стопли какво и говориш? Нали? Докато ако изсипеш супата си върху главата на детето и мисля, че тя много бързо ще разбере, че друг път трябва да си го държи по-близо до полата. Примерно, нали, казвам, не. Са така да се кажа просто предположителни конкретни примери, не че искам нещо да кажа. 20% възпитание, подарък, който не всеки може да получи. Аз трудно бих се държала, поне бих се обадила на висок тон с ярост в гласа. Да, да. И аз да ви кажа все повече, колкото повече вчера до днес размишлявам на този въпрос, колкото повече размишлявам, все повече установявам, че допуснах спрямо това мило семейство. Те, разбира се, си ми кой знае колко близки, нали, познати, но все пак са ми познати, комуникираме, но допуснах така грешка да им сторя добро. Защото може би те щяха да са ми сърдити месец, два, три, но в един момент щяха да са ми благодарни. Защото аз ще съм направила това, което те толкова години не мога да направят с клетото си отроче. Очевидно са безсилни като родители, нали? Аз така мислям. Забележки тук не са валидни. Ами не са валидни, ама какво да се направи в крайна сметка? Ето, има милиони примери. Стоят, например, хора в заведения, съседнали маси и има една маса с дете и детето започва да обикаля по масите, бърка на хората в чиниите. Аз съм била свидетел на такова нещо. Бърка им на хората в чиниите, рови им, плюи им в напитките и така нататък. И те, хората, милите, те са излезнали в крайна сметка да се повеселят, не да се занимават на някаква маруса с детето им, дреме им, нали. И сега или те трябва да си прекратят вечерта, се разправят с нея и с тъпото и дете, или въобще как трябва да се постъпи. Аз разбира се, съм категорично против в нощни заведения, които работят до късно, да се пускат каквито и да било деца под определена възраст. В смисъл, такива от 10-11, когато са вече 100 годи хора, да. Но някакви такива малки недоносличета, които я са научени, я не, въобще за мен това е абсурд. Или да ми седне да ми реве на съседната маса, да си плюе кашта, да не иска да си яде супата, това сега никой не е длъжен да го слуша. Независимо от това, ти имаш ли деца или не. Ти дори да имаш твоето си хюстел, нали, на бабите там, ангажираш горките клети възрастни хора да не могат на спокойствие си плетат търлъци да ти гледат детето. На същото време някой ще ти вряка над главата и ще си плюе кашата. Нали? Това е супер досадно. Но все повече сега като говоря, стигам до извода, че ние като общество имаме задължението да поемеме една част от отговорността за възпитанието на, така да се каже, нашето бъдеще, децата. И ако видим някакви било той чужди деца зле възпитани, ние трябва да им преподадем урок как те трябва да се държат. Както ние бихме постъпили с един възрастен човек. Ако ние видим един възрастен човек да се държи някъде неправилно, най-вероятно повечето от нас ще направят забележки, ще си отворят устата. Не виждам поради каква причина, като е дете,
да си кажа, ама той е дете ми, не е дете, разбира се, че трябва да се изяде шамарите. Боя така прекрасно възпитава. И въобще, защо отмениха боя в училищата? Аз не съм, защото са отменили ли са го, не знам, дано да не са. Значи, аз като бях малка, постоянно ни дърпаха ушите, не така, че да ни ги откъсна, нали, както виждате, ушите са си ми на мястото. Но така, нали, някой, ако чрезмерно реши да не си знае местото и да скача по главата на учителката, щеше да си изяде пердаха така хубавичко, че поне 2-3 седмици да не дига изключителен шум в клас. И го намирам за много възпитателно. Мисля, че много по-добре се научихме да се държим не само в класната стая, но и извън нея подобаващо. Ще ти кажа, че трябва възпитание на детето, за да не яде шамари. Нещо време децата се разглезни, като пораснат стават нищо. Значи аз не, въобще не смятам, честно да ви кажа, затруднявам се и не вярвам. Аз не вярвам, че без пердах, което и да било живо същество, може да бъде възпитано. Просто както искате ме наречете. Но аз не вярвам. Аз смятам, че всяко живо същество ще продължава да прави опити да ти се качи на главата, докато не го ошамариш. Не знам защо така мисля, но това е моето мнение. Смятам, че то ще се пробва до крайен предел, докато ти, защото това е животинското, разбирате ли? Ние все пак сме животни. Това е животинското, докато не види чисто физическото ти надмощие над него, ми то няма да се спре да се пробва. Разбира се, може да си достатъчно силен да го смачкаш и психически, но смятам, че за 90% от хората това не важи, че ще са в състояние. Хората, определено хората психически не са толкова устойчиви. Докато физически всеки един родител ще надделее над някакво тъполапе. Така, какво става? Разбира се, от деца, които не са възпитавани като малки и не са научени на основните правила, не става нищо добро в живота. Това е повече от ясно. Но хубавото в случая е, че дори майката да не си направи труда да научи детето си на добро или лошо, тя му прави всъщност една огромна вреда, защото обществото ще го научи, вие разбирате ли. Майката ще го пощади. В случай приятелката на майката ще го пощади. Но непознатото общество, непознатата майка на друго дете или баща, или другото дете, или въобще обществото няма да го пощади. И шамарът възпитателния ще бъде не шамара, ми направо някакъв нокаут братчет, който той направо ще си забрави цялото минало. Друг на седне ще бъде нов човек. Просто разбирате ли, живота учи. Живота никого не е оставил да се катери на себе си по глава. Може ли някой да се катери на по главата на живота? Това е абсурдно. Това е просто невъзможно. Така че аз смятам, че дори това да не се случи вкъщи, ще се случи в един по-късен етап. Раждат се болни деца все повече и повече. Ами да, с тези храни, с цялото това... Този въздух и други фактори разни оказват влияние. Аз въобще по принцип смятам, че така късните деца са поред причини ощетени. Така, са ощетени, защото нали, те имат уморени от живота, изнервени, изтързани от други проблеми, несполуки родители. Ако дете е здраво, дори смесно кукли, ще расте да бъде нормално, това не е вярно. Разбира се, че ще се изкриви средата, влияе много. Много влияе средата. Просто е налепо, че следващата стъпка на една квартална е да стане майка на млади години. След което се почва работа, съгледат на очаква дете да се и да не се какво. Ох, чакайте малко, че мога. Дете не се изобщо време за възпитание. Освен това, възпитание не е само да кажеш на детето какво да прави, ти си ми даваш пример. Да, разбира се, че е така, че е важно да даваш пример, а не само да говориш. Но в случай, че примерно наистина си много зает да даваш пример, ма поне па си отвори устата да го кажеш. Освен това, има литература такава подходяща, която може да наведе детето на подходящи мисли и така нататък. Сега наистина вече в днешно време нещата стоят така, че повечето майки трябва да работят, не могат да си стоят вкъщи и да отделят цялото си време на отглеждане децата. Може би наистина в крайна сметка не е и спрямо самите майки не е чак толкова честно да ги затвориш сега, тъй като единствена тяхна функция там, нали, като придатък на едно дете.
Но 24 часа в денонощието са напълно достатъчни да отделиш време за всичко. Ако си достатъчно все пак оправен човек. Има време и кога и да се говори с тате, кога да му се даде пример и кога да му се посочат нещата. Сега това не са някакви дълги процеси. Тук ние няма да четеме лекции. Мама му стара да това даде какво що. Просто като изпадне в дадена ситуация, хубаво я... разиграваш ситуацията, за да схване детето съобразно възрастта си посланието и продължаваш нататък. Какво толкова има, аз не мога да разбера. В днешно време децата с психични проблеми, покрай стресово състояние на родители, които в по-голям брой са с психопати. Да, тук с това мнение ще се съглася. Защото наистина първо, че народонаселението изкофя, а от стрес и от тежък живот, от невзгоди, от проблеми, от безизходица, наистина хората се бъгнаха чисто психически. Станаха някакви невротизирани, станаха някакви с, как се казах, обсесивно-компулсивни разстройства и какви ли не други наистина изкривяване на психиката. И когато още всичко отгоре в ръцете на такъв човек, ти му дадеш и дете, ми, то естествено, че ще го бъгне и него. То от малко е сред такъв ужасен пример. От малко. Аз затова съм много против разни хора да раждат на стари години, защото на стари години те вече са толкова спухабени, очукани, уритани, преебани, наебани във всички дупки от живота, озлобени, нещастни, невротизирани, подскачат при такъв звук, вече те скочили си удари глад с тавана, че смятам, аз ги за абсолютно неспособни на тях да им се поверява формирането на нови личности. И смятам, че такива хора възпитават вредни за обществото ни такива членове. Честно ви казвам, какво като медицината позволява и на 60 да родиш. Ти на 60 емоционално си изхъбил, си превъртял, ти си вече един смъчканяк, ти не си ония свежия човек, който ще дадеш своята свежа, своята радост, своята екзалтация от живота, своите, как да ги нарека, очаквания и надежди. А какво ще дадеш? Разочарование, обида, пребаност. Моля ви, много съм против. Именно заради това не по медицински. Естествено, сега по медицински показатели всеки може да... Тя инвитро, минвитро, сурогатни майки, всякакви глупости. Но възпитанието... Възпитанието къде отива? Не разбираш, че самите родители са болни. А те всички са ме болни. Аз нямам нищо против. Но... въпросът е, че все пак всичко това трябва да е в някакви граници. Аз не твърда, че абсолютно всички, сигурно много малък процент хора са здрави, но все пак тази наша нездравост трябва да е в такива граници и норми, че ние все пак да можем да съществуваме някакси без да си пречиме безкрайно много и да изпадаме в груби конфликти. Ако вече не можем по такъв начин ние да комуникираме, еми вече има здравни заведения, има медикаменти, има специалисти, които трябва да се притъкат на помощ и да се потърсят. Аз не казвам, разбира се, че всеки е достатъчно луд. Времената са такива, че превъртяхме всички, млади и стари. Но старите повече, защото по-дълго са живяли, повече са били тормозани. Но все пак това всичко в някакви поносими граници. Ако е в непоносими, аз мисля, че мерки трябва да се взимат. Това е моето мнение поне. Така, колкото да биеш болен, той няма. Ма да, това ако говорим за болен, ако говорим за просто нагъл. Вие защо оправдавате? Престанете да оправдавате всяка наглост, невъзпитание, безпардонност и нахалство с болест. Ма знаете ли с два шамара колко болни могат да бъдат излекувани? Ма така хубаво се лекуват, че просто на 20-та секунда са станали по-здрави от теб самия. Въобще не дейте да си мислите, че всичко опира до... Ах, това горкия, много, той просто е болен, болен, че Камиля, какво да направи с него? Я един шут през мутрата, виж как хубаво ще оздравее. Ще му се наместят всички чакри в главата. Така, боя не опряна, защото трябва да се обясняват, се дадат примери на децата. Бе, не е вярно, бе, хора, бе. Бе, не е вярно, бе, не всичко хубаво с обяснение. Разберете, вие децата правят понякога нарочно. Ти колкото и да му обясняваш, то ще си и на ти. Не за друго, а защото е в човешката природа. Не само в човешката, в животинската. А и ние сме животни. Е наложено желанието да се налагаш. И то дори да разбира детето прекрасно, че... Какво точно ти му казваш? Какво е същото? Но то ще иска да се налага, ако е такъв тип
Защото да не забравяме, че както и възрастните хора, така и децата са различни типажи. Ако той е такъв типаж, то да иска да се налага, то ще ти се налага. И докато ти е така, не му притиснеш с вилица гадното вратленце в земята да разбере, че чисто физически то още не е на този етап, че да те пребори. Няма да стане. Не става винаги с обяснение. То, ако ставаш с обяснение, нямаше да има ТВ-та, нямаше да има затвори, нямаше да има много неща на този свят. Ако само с обяснение можеше. Първите 7 години са най-важни и сигурно тогава се формира личността. Въпреки че аз смятам, че цял живот се формира. Аз смятам, че и на късен етап човек се променя достатъчно съобразно. Случките, които му се случват, опита, през който преминава, емоционалните бури, през които преминава, смятам, че продължават да формират човека и той търпи промени, търпи личностни промени до края на живота си. Смятам, че човек от началото до края се мени, никога не остава формиран един път, примерно на 7 или там на 18 или на колкото иска да го приеме за граница и че така си остава. Не вярвам в това аз. Все повече забелязвам как моето дете, което на 3 години и половина е прекалено възпитано. Гледам останалите деца и се чудя. Дали съм постъпила правилно, като съм го възпитала да бъде добър, послушен и и съобразителен. Аз смятам, че си постъпила правилно. Макар че в една степен пък има тук това нещо, този медал има и другата си страна, която пък детето ти е много добре възпитано, то е много добро, услужливо, прекрасно, културно и нали всичко си абсолютно по книжка възпитано и направено. И когато попадне в среда на много лоши деца, дали ще може да се защити? Тази гледна точка също, според мен, родителите не трябва да изпускат. Защото да, възпитано, хубаво, прекрасно, това е много добре в една спокойна, хубава културна среда, когато той е със себе подобни, също толкова културни, нормални, добри деца. Но ако такова дете попадне в ситуация с едни гамени, ще знае ли то, ще има ли подготовката, че трябва да отвърне на лошото с лошо. Аз смятам, че и на това трябва да учим децата. Че на лошото трябва да отвърнат лошо, че те трябва да се защитават, ако бъдат нападнати. Мисля, че това е също една отговорност на родителя да го научи детето. Да, то не трябва да агресира първо, не трябва да е то, нали, гатанец, вика ситуацията. Но ако види несправедливост, да кажем спрямо друго дете, по-слабо или животно, или каквото ще е да някаква друга житейска несправедливост, или ако самото то стане жертва на несправедливост, то трябва да знае, че има правото, даже не правото, задължението да се защити и да защити по-слаби, да влезне в конфликт и в конфронтация. Това също смятам, че е задача на родителите. Защото прекалено меко така дете може да го направи една потенциална жертва за цял живот. И то вечно да бъде в ситуацията на мачканото. Защото вие знаете, че живота, не само децата са жестоки, целият живот е жесток. Винаги има хора, които искат да ви смачкат. Постоянно има хора, които искат да ви унизят, да ви стъпат на главата, да ви вземат мястото, да ви вземат хляба, да ви не знам какво. Така че човек трябва да има тези отбранителни сили в себе си. Оставете дежурните приказки, първи 7 тъпи години тъпо е. Еми да, и аз смятам, че това с първите 7 години някакси не е точно това, което описва ситуацията достатъчно ясно. За едни 7 години не можеш да вкараш в една личност абсолютно всичко, каквото ти е нужно по протежение на живота, защото след това ние има да кажем пубертет, който ти трябва да вкараш едно възпитание вече и полово, и между такова междуполово контактуване, не само в интимна сфера, нали, но и по друг начин. И въобще много други. Влизат други социални вече функции, които за 7 годишно, примерно, дете са непонятни, но там нагоре, вече то като расте, има други социални роли, в които то ще трябва да се изявява за тях. Ти също трябва да го подготвиш, да го научиш къде може, къде не може, къде как, къде какво, що, с кой, как и разни такива механизми. По-натам. Булка, според мен, с боя, който им направи, ще ги озлобиш към себе си и така ще имаш враг. Много серийни убийци и тем подобни изли са тръгнати, като били тормозни маси. Според мен, с добра дума... Ох, чак, че ми се губи. Така.
Според мен с добра дума на висок тон би свърши по-браво. Виж сега, аз като казвам бой, не казвам, нали, да хванеш ти едно дете и системно да го биеш и да го малтретираш. Вие не ме разбирате правилно. Не, нали, постоянно да го хванеш и като някакъв такъв каторжник ти с някакъв къмшик, да ходиш сутрин вечер да го биеш. Просто казвам, че когато се достигне една критична точка на непослушание или вече това дете е минало до такава степен границата на дозволеното, е прекалило с неподчинението си спрямо теб, с неуважението си спрямо теб или към обстановка или към ситуация. И ако не разбере от дума и продължава да не разбира, ти не можеш да пренебрегнеш боя, разбираш ли? В един момент, когато нищо вече не помага, да си кажеш, не, аз никога няма да го ударя, какво ще е да стане, ми то никога няма да те разбере. Защото има и такива случаи. Аз смятам, че има деца и ситуации, в които ако ти яката не го набиеш, а ушамариш, ама сериозно да разбере твоето физическо преимущество, това дете просто не се няма да разбере какво искаш ти да му кажеш или ще си помисли, че каквото и да му казваш ти, то винаги може да продължи да си прави своето. Тук не трябва да бъркаме тормоза, нали, с такава възпитателна мярка. Добра дума на висок, то значи в добрата дума най-малко вярва. Значи то ще ми се държи някакво леке добра дума. Шут в газа! А след това вече може да бъдат думите, било то добри или лоши. Въобще смятам добрата дума в такава ситуация като заключителна фаза. Нали, минало лошото, изяли сме пердаха, така, и чули сме всичко лошо за себе си. Вече накрая, за да сложим едно премирие, да продължим своето отношение, защото сега ние няма да станем врагове с собственици деца, нали, до края на живота, да не си говорим вече край. Вече тогава може, нали, с добра дума да се обясни, какво аджба ти си искал да кажеш. Но не го ли раздрусаш хубаво така? Това не го казвам само по отношение на децата. Това го смятам по отношение за всякакви едни такива отношения, които взаимоотношения и постъпки, когато някой е прекрачил границите много грубо. Много грубо. Ако не го раздрусаш още по-грубо, отколкото той ги е прекрачил, не мисля, че ще те разбере правилно. Еми, сега случая с Гена, там е вече, деца вика, няма правия. Няма правия. За съжаление, прели въпроса до ген, какво да кажем там? Там е... С генетиката не може да бъркаме. Сега, ако нещо е ген, вече то е неизправимо. За съжаление, тук ние може да си коментираме, нали, някакви възпитания или някакви такива поведенчески девиации от типа на хиперактивност и прочие други такива модерни някакви истории. До там, до където, нали, те могат да се повлияят. Но ако вече някаква генетична предопределеност, там е свирене матч просто. С гена какво ще правиш? Нищо. Да пребориш ген. Не знам дали можеш да пребориш ген всъщност. С някаква невероятна насилственост. Това, или с някакъв вечно функциониращ страх, на който да се насъди. Или някакъв да се насъди комплекс вечен, който да потиска и преборва този ген. Може би нещо такова. Ако е генетично, примерно, това срещу което ти се бориш. Иначе как да го пребориш? Или с страх, или с някакъв комплекс, който да насъдиш и да тушира гена. Друго не виждам какво може да се направи. Не, възпитанието, разбира се, че си играе. Сега не може, каквото и да вземеш. Ето аз ви казвам, да вземеш на обикновено куче, на обикновено малко куче. Взимаш и не го възпитаваш ни най-малко. Аз ви казвам, ще си прокълнете живота. А тук става въпрос е пак за човек, който расте, подлее, имайте предвид, че кучето и котката и въобще животното е в своята същност добро същество. Докато човекът не е добро същество. И ако човекът ти го оставиш невъзпитан и ненаучен и ненаказано време, ще стане нещо много лошо от него. Нали, от едно животно може да стане палаво, непослушно, какво ще направи? Но ще пикае, няма ти идва като го викаш. Но животните те са добри по своята същност. Човек не е. Вие представете ли с какво ще порасне от това, ако ти не го възпитаваш от малко в нужния дух? Айде сега, ако наистина, както стана дума за ген, гена му е много добър и положителен и той ще, нали, се развие съобразно гена си като много добър и положителен човек. А ако не е?
какво пускаме ние в обществото и кой после длъжен да го търпи това. После някоя майка ще реве, ама убиха ми детето, ми изнасилиха ми дъщерята. Но кой е виновен за това? Затова са виновни майките и родителите на тея. Дици. Сори. Сори. Ако майката е тъпа, нищо не може да даде на детето си. Затова казвам, пак и повтарям, че ние като общество, ако забележиме някакъв изян в някакви представители подрастващи, трябва да се намесим. Аз след разсъждение, което вече обяд стана, по тая тема стигна до този извод, че ние като общество, като граждани, към това спадат, разбира се, и учители, възпитателки в детски градини, лелички по развлекателни клубове за деца и въобще, каквито там други хора се сетите. Смятам, че все пак имаме задължение някакси да коригираме неправилното поведение. Колкото успеем, защото може би няма да е много, но поне не е без хич. Ако майката е безхаберна и тъпа, ти къде ще я търсиш да й търсиш отговорност, а тя толкова си има къл, ще да разбере. Тя ако имаше къл, сама изначално ще да взима мерки, според мен. Защо майката да е тъпа? Ми майката не трябва да е тъпа, но се случват такива, които са тъпи. Просто не всички хора са умни. Вие какво мислите, че само умните хора раждат ли? Даже бих казал, че тъпите хора раждат в пъти по-често от умните. Колкото тъжно и да звучи това за бъдещето на човечеството, но статистиката, имаше един филм по History, мисля, че го даваха, в колко голямо така процентна разлика има на размножаването на нискоинтелигентните хора спрямо високоинтелигентните с образование, с кариери, с научни степени и прочие, и прочие. Така, при положение, че обществото, което ни заобикали от пияници, наркомани и убийци, еми то затова ни заобикали от такива. Тия наркомани, пияници и убийци, майки и бащи нямат ли си? Искаме. Те как са станали? Те са се родили веднага 30 годишни пияници ли? То наркоман как станал наркоман? Майка му не е ли видяла, че това дете започва се увлича по наркотици да го спре овреме? Бащата на пияницата не е ли видяла, че сина му започва да пие повече от допустимото? Някой, ако има склонност към агресия, ако виждаш, че е садистичен, ако виждаш, че няма правилна преценка за добро и лошо, може да убие човек, ти като родител къде гледаш? Ти не си го видял. Ти това дете не си видял, че има склонност за убият. Значи то сигурно убивало мравки, после убивало пеперуди, после охлюви, после котки, после кучета, после убил човек. Ти това не си го видял, къде си гледал. Гледал си мача и си гледал бирата или какво си гледал. Сандали в мола. Айде, моля ви се. От лоши семейства трудно според мене могат да се пръкнат нормални деца. Просто аз лично не вярвам в това нещо. Не вярвам, че от лоши семейства с лош пример, защото малко или много малките организъмчета и неоформени психики, те все пак попиват най-близкия пример. А кой е най-близкият пример? Семейството. Едно време имаше много строга система на възпитание по училищата, например. По мое време, и да ви кажа честно, направо мога да гарантирам, че по мое време образованието в училище беше такова, че ако твоето семейство е от пияници, наркомани и някакви недостойни майки и бащи, училището беше в състояние на 80% да покрие този, така да се каже, недостатък на семейство. До 80%, което за мен е един немалък процент. Сега вече нямам допир с образователната система до такава степен, че да изказвам мнение. Така, важна роля играе в семейството, разбира се. Абсолютно съм против раждането на деца след 35, даже малко преди това. Абсолютно си правя това, че майката е изморена и не е в състояние. Да, аз съм против раждането късно на деца не по медицински показатели. Абсолютно, нали, аз съм сигурна, че може да роди по естествен път, даже и над 40, защото вече, нали, много се забави, смисъл вече, нали, знаете, 40-те с новите 30, така нататък, и това е наистина в чисто биологически план е така, защото просто така се случват нещата. Но той живота си върви, ти примерно 30-35 години в този живот, какво си преживял? Ти най-лошите неща си ги преживял. Ти си бил мачкан, ритен, тормозил, преживял си любовни разочарования, не знам какво ще, то те изнервило, съсипало, скапало, ти си изтискан до голяма степен лимон. Какво ще дадеш от себе си?
Съвсем друго е една свежа личност на 20 до 25, там 6-7, която тя ще е свежа, тя е пълна. Тя е пълна, тя има какво да дава от себе си. И като емоция е неизхабена, и като вяра, и като надежда е неизхабена. Има какво да дава, има какво да внушава. А какво е една вехта уморена, наритана, намачкана? Той живот я сплескал от всякъде, дете още ще й дадат. Еми, то се ражда с разочарованието, разбирате ли? Първата емоция, която вижда на мутрата на майка си е умората, разочарованието и раздразнението. Нищо горе продължава да го гледа това нещо в продължение на целия си растеж. И какъв гражданин ще порасне от този човек, с каква вяра в живота, с какво настроение, с какви амбиции? Просто, моля ви се. Да, в много държави се вземат деца, обаче това се вземат с децата малко е крайна мярка, защото някой път злоупотребяват с тия вземания и взимат не баш откъдето точно трябва. И започва твърде на общо основание да взимат. Макар, че в една много голяма степен има основания от много семейства да се взимат деца, където не могат да осигурят правилно необходимо възпитание. Сега извинявам се, ако майката наркоманка, бащата пияница, ми за какво да прави там това дете? Ще го съкътат, ми дай да го по-добре да се отглежда някъде в приемен дом, в нормална среда. С доказани хора, с доказани морални устои. И сега, между другото, тази вълна с отнемането на децата набра изключително голяма популярност в световен мащаб. Много се коментира, даже дали не се е заговорило и в България да навлиза този контрол по това как се отглеждат децата в семейство и да се дават на такива утвърдени приемни семейства, които поне са двойки, са доказани, нали, нормални, нормална така ценностна система и морална стълбица. Защото наистина аз смятам, че е опасно поверяването на възпитание на дете на хора, които не са в състояние да го направят правилно, защото действително те ще отгледат някакви престъпници, някакви асоциални типове, някакви опасни за обществото хора, от които после това общество ще страда. Вие разбирате ли, това не е шега работа. Това, защото то е дете днеска. След 10 години то не е дете. След 10 години то ще ви открадне портмонето в рейса, ще ви наръга някъде с нож, ще ви нападне някъде по тъмно да ви избие зъбите. Не е шега работа. Просто наистина въпросът за мен е много сериозен. Аз не се бях така никога сериозно замислил на тези въпроси, но ей на, че ме потикна една ситуация към подобни размисли. Аз не съм се хвърлила в такива размисли, просто защото самата аз нямам деца и това не е тема, която толкова, нали, мен е близко да ме касае. Но така като страничен наблюдател, даже не бих казал страничен, бе, по-скоро участник в една ситуация, аз много се замислих, че да, работата въобще не е смисъл. Много има какво да се мисли тук и да се прави по този въпрос. Моя племенник редовно деше мари от други деца. Той не умее да се щава в агресивна страна. Умее да говори и да обясни, но има кой да го слуша. Да, ето това е много също, как да кажа, опасна ситуация за самото детенце, защото то просто, когато попадне, ако ние имахме голям, огромен брой дечица, които са възпитани и културни, много рядко може детето да попадне в среда на гамени, тогава не е толкова опасно. Но в момента обществото ни, особено децата, като ги гледам какви са, те в повечето случаи са агресивни, в повечето случаи не са научени да уважават другарчета си, така да го кажем, да бъдат деликатни, да бъдат финни, напротив, много агресивни деца се появяват напоследък, много, аз не знам откъде от такива малки деца, това има, трябва да се търси причината, не знам на генетично ли, на ГМО ниво, не знам на какво ниво, но много, може би средата в семейството дава такъв пример, това също не го отричам по никакъв начин, много агресивни деца има напоследък. И ако едно така много добре възпитано, добричко детенце, добричко семейство падна в такава среда, то не може да се защити. Затова, за съжаление, така бих посъветвала на родителите от много добри семейства с много добри деца някакси да ги учат децата и на това, че трябва да се защитава. За съжаление, волю-неволю трябва да бъдат научени децата и на лошото, да отвръщат с лошо. Не защото е хубаво да учим децата на лошо, а защото просто трябва да се предпазят да бъдат научени
и на малко лошо. Въпросът е как да се преподнесе, когато това е лошо, те да го проявяват. Задушно според мен всяко от те да посеща някакъв сил спорт, като карате, бокс, така нататък. Абе, сега не знам за силовите спортове вече, доколко са от полза. В смисъл, дали могат да научат да се защитават нещо. Но чисто като психологическа, човешка реакция на детето, трябва да се изработи механизъм, че бъде ли то нападнато, то трябва да се защити. Види ли то, примерно, друго същество в безпомощно състояние, нападнато, слабо, то трябва да отиде и да го защити. На това децата трябва да бъдат научени.